В много от случаите казвам, котката и кучето не живеят в мир. Или котката е нахална и ходи да закача кучето. Или кучето е те за разнообразие и иди да те е насмота. Особено ако е чужда котка, айде ако е. Тя антикотки не ги насмотват чак толкова много. В двора. Така, нека да го приложим това към нашата приказка, че всъщност духа е кучето, което е вярно на Господа и иска винаги да бъде с господаря си и е привързано повече към човека, т.е. към господаря на дома, а котката е привързана повече към самия дом. Тя няма проблем господаря да се тръгне. На нея и трябва домашния уют. Това е плътската страна на човека, така да се каже. И затова казах, че в много от случаите духа и плътта, както пише в Галатяни 5 глава, 20 стиха е там надолу, всъщност те се борят помежду си, т.е. става джавканица между кучето и котката. Сега някои ще кажат, тема кучето е по-силно. Логически кучето може е по-силно. Зависи за каква порода куче говорим и за каква порода котка. И да не забравяме, че едно куче, ако го държиш 2-3 години гладно, един път месеца му фърлиш малко ляп, а котката се огоява всеки ден, че го смачка. Че го смачка. И да не забравяме, че в едно семейство, в една църква, ако разделим човешкото същество фигуративно, фиктивно, на новородения дух и което е кучето и на котката, което са плътските, душевните неща, въжеления и страсти, капризи, мрънканици, страсти, зависти и така нататък, защото в новия дух такива неща няма. Той е по образа на Бога. Излиза, че човешкото и плътското редовно се съюзяват да се бият срещу Божието и духовното. Това го знаем всички, в Библията си го пише. И когато да речем в една църква повечето хора са свикнали да живеят по душевен начин, да се разчувстват по душевен начин, от душевни хваления, душевни проповеди, плътски такива, за богатства, за паре, за маре, уважаване, налъскане, наблъскане, следователно те като се групират с една глутница котки, да речем едно 200 котки, и има 3 кучета, мислите ли, че 3 кучета могат да се оправят с 200 котки? Те ще се оправят. Се оправят, защото всяко куче като сгризе 3 котки и половина до 5 и някои други на мачка, те другите може да се откажат. Обаче тия кучета ще бъдат изключително силно надрани, намякани, стресирани от всякъде. Тоест, трябва да са някакви супер булдог кучета. Аз ви говоря за някакви, дето ти първа избягали от светското и котешкото и влезли в кучешкото, т.е. в духовното, и още не знаят как се прави работата, и да ги нападнат тия бившите им саратници, деца ядяли чорбите и бузите. Такива, дето още не знаят как да се бият, пък имат сантиментални чувства, ама той е брат, ама той е сестра, как сега да му кажа, нали, Господ, Господ, той, но и... Това не са бойни кучета. Три бойни кучета срещу 200 котки, казвам ви, тия котки мазало ще стане. Защото това куче няма си играе, то направо... Край! Едно стискане, една котка е половина. Защото другата ще е мачка с лапи. Да не говорим, аз съм гледал нашето куче, като беше малко, ние имаме малко кученце. То е такова, мелес. Нещо между териери и такова. Това. Чивала.
И като беше малко, то приемаше котката общо взето като своя роднина, като, като своя майка. И тя беше по-силна от него, тя нашата много особена, като всяка котка. И като се играха и събиеха, съответно котката в секунда раздава 5 боксови удара, яката, и той куче се чуи какво да прави, но нали то малко по-масивно. И всеки път, когато то се опиташе да я напада по кучешки, тя го отблъсваше с тези много силни и резки удари с ногти. Нали, айде да кажем, не е абсолютно на боя, ама шамареше го. И то кучето мъчи се и разбра, че няма стая работа и намери друга тактика. И тактиката бе, че то се спуска към нея и тъй като тя се отбранява с лапи, да не му нарани нито ушите, нито носа, нито зъбите, то се завърташе задницата с предните крака. Я нападаше, стъпва, заляга някак си с глава да не го оцели и се завърташе всъщност с задницата и с задницата и опашката и я изблъскаш, т.е. то са завъртани като на каратето. Чап! И тая котка вече не беше в гард, така да се каже. Тя беше разконцентрирана и тъй като то вече я беше изблъскал и тя беше разконцентрирана, то вече се завъртяло и изкачеш отгоре и я тушираш. Сега. Но ясно, че ще го удере и така нататък. Аз забелязах, че и малко куче може да се би с по-силна котка, но не минава без нараняване. Това означава, че всеки духовен човек може да се би с някои плъцки, обаче няма да мине без нараняване, защото всички плъцки хора, те не спазват правила. Плъцките хора, уважаеми, се бият на кръв, те ви обиждат, те ви оскърбяват, те имат лични нападки. В плъцкото няма любов към Бога, има любов към себе си и плътският човек нито може, нито пък иска да угоди на Бога. Дори и да иска, на него му е невъзможно, защото самата природа на плътския човек е егоистична. Затова именно в Библията е казано да разпъним плътското, а не да го усъвършенстваме. Няма усъвършенстване за нещо, което е обречено на разпъване на погибел. Няма никаква файда да вярваш в Исус Христос и да си къткаш, да си пазиш плътското, защото Той умря, за да ни избави от греховете на плътта. Има много християни, които ден днешен така им оттърва, ходят се на църквичка, да им гладят котките, пасторята, масторята или танквица, и кучетата им стоят гладни, защото няма храна. Аз казах, кучето като порасне иска твърда храна, котката е да расте и да не расте, не може да гризе кокали от рода на кучето. И кучето има функция пазач, това е най-важната му функция, която то заема, да бъде пазач. Котката също пази, също пази от мишки, от по-дребни нарушители. Кучето пази от едри нарушители. Така, и битката между кучета и котки, ако да речем, ади бе, давай, аз съм на задръстеното, не? Правила има тука за движение, ало уж. Правят пътя, трябва да давам предимството, той па ми бипка да тръгваме. Как да тръгвам, нали? Трябва от чиято страна е препятствието, той да се скатава, докато другия мине. Аз че и във всички тези битки, които ние водим, и когато ти си духовен човек и искаш да си духовен човек, да знаеш, ще бъдеш удрен много подло. Няма благородство в тая битка. От едната страна ще те хвалят колко си добър и колко много научили от тебе, от друга страна ще кажат, че той е там, той е там, той не ти достига, няма да го конкретизират. Ако го конкретизират, речеш да кажеш, чакай сега ти, кой що ти уми, ще кажат, да, ма то, те, ма то, не е ли си кой. Това са много подли тактики. Няма значение. Това е казвам само е така. Да знаете какво ви чака, че котките ще ви дерат. И за да направим така, че и котката и кучето да живеят в мир и хармония, трябва и двата вида да си вършат задълженията. Не котката да ми лежи
и да се търкаля и да къса стола на компютъра, ами да слези в мазето или тук и там е, да се използва ногтите, дарбите и да лови плашоци, да лови гарги и такива работи, дето вредят на дома. Ръмбари, еди си по. Кучето може да лови мишка, ама рядко. Кучето е съвсем друг тип пазач. И кучето вместо да ходи да гони котката, да са файни да гони чужите нарушители. Така ги виждам аз нещата. Чрез духа си да разпознаваме духовните неприятели и да отбиваме плътските нападения на разни други хора, плътски добитъци или там, което е демонични, а с котките, примерно, където са, да внимаваме да не са вържим в душевни взаимоотношения с някакви други, да се дърпаме, да се скубим, някакви такива неправилни неща и така нататък. Тоест и душата на човека не е за пренебрегване, трябва да поддържа ред и дисциплина, обновяване на ума, и духа на човека не е за пренебрегване, защото без духа всъщност душата ще бъде изключително уязвима. Ако в един дом има куче и някой рече да влезе, господаря спи, кучето ще обади. Котката няма да обади. Котката забрави. Котката ще обади, га е гладна. Кучето ще се би, ще вряка, ще ръмжи. Когато кучето е здраво, домът е предпазен. И котката е предпазена. И господаря е доволен. Обаче ако кучето е немощно и болно или ищ го няма, котката няма ти предпази дома от външни нарушители нападения. Котката е съвсем друг тип. Така че ако искаме да бъдем добре в душите си, в плътта си, в физическата област, ние трябва да сме първо добре в духовната си област. И няма файда да бъдем добре в физическата и душевната област, ако сме занимарили духовната, защото рано или късно това нещо ще доведе до един такъв вид пропадане. И в тези две области. Затова ви казвам, котките да бъдат котки, да правят каквото правят котките, и кучета да бъдат кучета, да правят каквото правят кучетата. Затова трябва да бъдем като първата църква. Не само се крим в храмовите, не само се крим на хладно, на топло. Трябва да излезем навън да потърсим грешните. И като ги съберем, не да ги направим два пъти по-големи църквяни от нас, ами да ги учим в терена. Ето и който не разбира за какво му говоря, примерно. Движението на този тюрбен. Отиват, взимат, учат, правят, давай тук, давай там, туй, тъй, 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 тъй. Сега, тая има един риск, че още не знаят и се фукват да се трепят, да се бият. Но ако внимават малко, може да стане работа. И пак е по-добрия вариант, отколкото да стоиш 15-20 години забит в някоя църква и да не смееш си покажеш носа навън. А, то не е за мен. То беше за първи век. Така, ете един бърз коментар. Лек ден на всички. И приятна почивка, ако сте на морето. Айде, някоя цаца е те забава меца да апните, да сръбните.